Полиция! Апа, чакай да спра. Бе, тази полиция, какво направим? Аля, то ще щупи колата. То ще щупи колата. Здравейте, картата и какво беше другото? И документи. Чакайте да ги извадя. Ето. Чакайте. Чак, че влиза в колата. Ето ви. Благодаря. Дай да ме пъти. О, не толкова горе. При колата! При колата веднага! Излизай от колата! Излизай от колата! Какво ти става? Арестувам си! Иди. Арестувам си! Сигурен ли си? Излизам от... Мисля, че аз съм тъп. Излизай от колата! Ти ли ще ми кажеш, бе? Айде на море, черно море, много е добре, слънце пеце, пезето си пече. Оре, то идва, то лудия полицай идва, така че... Сгъзих човек. Тук има някаква кола. Отивам към тази кола, защото моята кола се щупи. Добре, че той не знае къде са. Забравих да го сложи в по-пракер. Забравих да го сложи в пракер. Пускам. Дай газ! Очите ми.